Shout say, Bobby. دينا shout say حبيبي. ها ننان ننان Praviš! شو عم تساوي؟ ها شو عم تساوي؟ ها ها شو عم تساوي؟ عم تكاشف ليلة ديتكم. عم شوف افلام كرتون. عم شوف Tom. افلام كرتون. Ti učili какво трябва да учиш от вчера? Нали до вечера щеше да ме изпитваш? Как до вечера? Аз след 1 час ще пътувам на аерогар, ще ходим. Добре. Аз ще разпитам на компютъра всеки ден. Ще пишем Ти ще ми питаш, ще пишеш на български и на арабски, а? Става ли така всеки ден да учим? Да, може. Ама ти ще ми пишеш заказване. Да. Какво да пише? Да носи си дъщицата, иди при бате да рисуваш, иди. Иди, мамо, да рисуваш при бате рамо. Линда, Лина, я виж тук, Лина. Я виж тя намокри ли чораби? Виж, мамо, виж. Ще изпъпва. Да, вир вода е. Направо сандалите и дай от коридора в жълтите. Тя с тях си ходила вкъщи. Добре, сега ще го направим. Какво? Това, което искаш. Добре. Можеш да ме свикваш. Айде, обувай сандалите за вкъщи. Това не се пази.